Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Илинойс стана първият американски щат, който прие специално законодателство, с което да се гарантират правата на децата инфлуенсъри. Сега ще коментираме тази тема с Марина Гандеров, управляващ партньор в Talent Media България. Ще включим след малко и Неда Малчева, художник и инфлуенсър. Добро утро и благодаря, че сте с нас. Добро утро на вас и на вашите зрители. Има ли нужда, според вас, от подобно законодателство? Има ли достатъчно казуси в практиката, които да обуславят приемането му? Със сигурност първо искам да кажа, че Америка, разбира се, е страната, от която този феномен като цяло възникна, инфлуенсър маркетинга, и затова изобщо не съм изненадан, че това е един от първите пазари, на които се получават и такива регулации. Със сигурност има нужда от такъв закон, който да регламентира участието на децата в каналите на родителите, пък и в собствени канали. Защо има нужда, според вас, обаче, от такъв закон? Не са ли достатъчно добре защитени правата на децата инфлуенсъри в момента? Това е една много чувствителна тема. Самите деца, те нямат възможност да изберат дали да участват в съдържанието или не, особено когато става въпрос за участието в каналите на родителите инфлуенсъри. Това много често се случва. Да речем, майка, която така монетизира върху факта, че има дете, започва да сключва договори с брандове, които са насочени към грижа за децата. Съответно, децата нямат избор дали да участват в това съдържание или не, така че мисля, че такъв тип регулация е наложителен. Децата нямат възможност от избор, казахте. Да, нямат опция. Абсолютно, точно така. Особено когато става въпрос за малки деца, какъвто е случай, нали, с инфлуенсърите, които използват бебета и така невръстни деца в своето съдържание. Да, тогава със сигурност. А кога децата започват да осъзнават, че участват в даден проект? Аз ще дам тук пример с моята дъщеря, която още от 5 има много голямо желание да развива собствен YouTube канал. Тя вече на 7 има такъв, така че тя го прави съвсем осъзнато и целенасочено. На 7 години казвате, има YouTube канал. За какво? За разопаковане на играчки. Unboxing, така нареченото. Да. Unboxing на играчки, този тренд, който преди години започна на Запад. В България развит ли е? Не толкова. Всъщност това беше и причината да се насочим с нея към такъв тип канал, тъй като това е една ниша, която осъзнахме, че липсва съдържание на български език в тази посока. Затова решихме просто да се насочим с нея към това. Според законодателството в щата Илинойс, което ще влезе в сила от лятото на следващата година, 2024 година, децата трябва да бъдат заплатени. Да. Вие, например, как регламентирате отношенията с вашето дете? Нашия YouTube канал все още не е монетизиран, т.е. той не е част от партньорската програма на YouTube, но когато това стане, аз съм решил да участваме на партньорски начала с дъщеря ми, т.е. аз ще отворя една банкова сметка, в която тя ще получава 50% от всички приходи за канала. Между другото, искам да дам няколко примера от българската практика, тъй като ние работим с над 300 от българските инфлуенсъри. Доста голяма част от тях бяха под 18 години, когато започнахме да работим. Всъщност един от най-популярните български канали използват точно деца. Двамата главни участници са деца и така, доколкото аз имам информация, при тях казус е решен точно по същия начин. Те имат сметка, в която се прехвърлят парите на децата и тази сметка ще бъде достъпна за тях, когато навършат 18 години. Практиката в България какво показва? Какъв процент от приходите отиват за децата, нека да ги наречем деца и тинейджери под 16 годишна възраст? Това е частен случай, който ви споменах. В общия случай, нека така да кажем, всъщност родителите взимат всички пари, като казват, разбира се, че това са пари, с които осигуряват по-добър живот, частни детски градини и училища на своите деца. Тоест има случаи, в които те вземат 100% от сумата. Това е общия случай, бих казал. Общия случай. Да. Да включим и Неда Малчева, художник и инфлуенсър. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че се присъединявате към нас. Какво ви е мнението за това законодателство в американския щат Илинойс, което ще влезе в сила следващото лято и което ще пази така децата инфлуенсъри, ще гарантира техните права? Има ли нужда и в България от подобни текстове в нашата нормативна уредба? Аз мисля, че навсякъде е нужно това нещо и веднага го обвързвам с един случай. Законът Куган, не знам дали го помните, преди много години го въведоха в Калифорния
за едно дете звезда, аз точно подробности не си спомням, но доколкото знам, там родителите, чието деца са инфлуенсъри, са кидфлуенсъри, всъщност са задължени да внесат всички приходи в тръстове. Но за мен това, както спомена и другият гост, първо, че говорим за деца, които все още не осъзнават какво правят и с каква цел го правят, и което всъщност не можем ние да гарантираме по какъв начин ще им се отрази на тях, когато започва да се осъзнават. Говоря тук за малко по-малките дечица. Затова считам, че е наложително този труд да бъде по някакъв начин узаконен. То се води детски труд, в крайна сметка. И част от тези пари наистина да си отиват за децата. Защото в този случай, за който говорих на Куган, идеята беше, че родителите всъщност са похарчили абсолютно цялото състояние на детето преди той да навърши 21 години. А как ви се струва тази хипотеза, тази опция, която ще имат децата в Илинойс, дори да съдят родителите си, ако те не им дават, не им отделят част от приходите от видеоплатформите? Мен като цяло просто цялата тази система ми се струва малко нередна и нереална и така или иначе е редно отношението дете-родител да бъде колегиално, да си бъде в реда на нещата. И просто, считам, че е редно в един момент детето, ако се почувства, но това пак става в един момент, когато те вече пораснат и започват да се осъзнават. Когато то се почувства по някакъв начин, че цялата тази работа, този труд, който той е свършил в онлайн пространството, би трябвало да бъде заплатено по някакъв начин. И то не е финансово, толкова колкото може би да покриеш цялото това преживяване психическо на детето, защото аз пак това го казвам в един момент, по друг начин се осъзнават децата. Това цялото показване, тая показност за мен е много тежка. И децата в един момент могат да я осъзнаят по малко по-различен начин, когато пораснат и видят всъщност какво са представлявали те на екран пред толкова много хора в един момент. Вие знаете, ние като възрастни хора в един момент виждаме себе си с някакво поведение онлайн или на снимки и си казваме, аз тук не се чувствам комфортно да се гледам. Какво става за малки деца? За мен цялата тази работа всъщност някъде по средата съм и не намирам го до някъде за нередно, но ако можем, но така или иначе то си продължава, то си е тренд. Ако може да се поставят някакви граници, точни и ясни и за родителите, и за децата, може би тогава нещата ще са малко по-в реда на нещата. Отношенията между децата и родители са много важни, казахте в случая, когато говорим за кидфлуенсърство, както се нарича на Запад. От нашия гост обаче разбрахме, че има доста случаи в България, когато децата не са получавали абсолютно никакви приходи за техния труд. Те все пак са сериозна работа вършат за популяризирането на този канал. Тук говорим ли според вас за експлоатация на детски труд в дигиталното пространство? Тази дума ми е изключително, пак казвам, тежка. Експлоатация не знам, зависи, защото в крайна сметка ние, показвайки детето си, правейки го тази медийна звезда, и цялото това монетизиране, което си отива така или иначе при родителя, редно е, както каза човекът, тези пари в крайна сметка се използват, за да можеш ти да водиш един по-добър живот и да дадеш по-добър живот на твоето дете. Експлоатация е когато детето за мен не желае и го не го прави всъщност по собствено желание. Но така или иначе тук пак говорим за малко дете, което не може всъщност да осъзнае какво прави. И дали в един момент след известно време, от минало време, то няма да се чувства зле от това, което се е случило, от това, което всъщност прави. Той в един момент може да откаже. Говоря тук за някакъв канал, който, примерно, вече има страшно много е развит, има страшно много последователи. В един момент това дете расте, годините минават и казва, аз повече не искам да участвам, това не ми харесва, което правя. Какво правим тогава? За мен това си един голям риск, поет от родителите. Говоря за показването на деца, които все още са мънички.
Сега вече в една възраст, аз също бих дала пример с дъщеря ми, която следи подобни неща и има някакво желание също. Нали, тя го осъзнава и би искала, но тук пак влизаме в една много сложна схема. Заплащане, реклами, а за мен рекламата винаги е била един вид манипулация. И когато ти използваш дете, за да рекламира даден продукт, де-факто ти го учиш да прави някакъв вид манипулация към хората. При достигането на към това не мога да не я изкажа просто. При достигането на каква възраст бихте позволили на вашата дъщеря да създаде един канал, видеоканал в социалните мрежи и да го развива? Кога тя според вас ще започне да осъзнава това, което прави и най-вече последиците от това, което прави? За последиците бих казала, че би го осъзнала може би към по-тинейджърска възраст, защото в момента аз мога да сравня и с по-големия ми син, който е на 14. На него много по-лесно мога да отида и да му обясня каква е цялата тази идея. Дъщеря ми е на 8 и тя в момента наблюдава различни видове поведения, поведенчески модели са това, нали, на различните инфлуенсъри. Аз бих казала, че половината, които аз наблюдавам и които тя наблюдава, от което аз не съм толкова щастлива, но за мен са негативни. Са негативни и демонстрират един материализъм, примерно към децата. Мога веднага да дам пример с те са няколко всъщност дечица, които се мисля, че са от Русия. Не знам дали дори не си им спомням имената. Те са изключително шарени клипчета, сини малки дечица, които постоянно с някакви играчки се играят, но поведението им за мен е изключително негативно. И дава много лош пример за деца. И лично моята дъщеря, примерно, се опитваше да го имитира това нещо, докато нали, аз не го ограничих. Госпожо Малчева, няма ли... Ако е положителен пример, който се дава, ако е някакъв вид обучение, примерно забавление... Точно това щях да ви питам. Има ли положителни примери в онлайн видеопространството за деца, тинейджери, влогъри, които правят нещо смислено? Попадала съм и на положителни, и на негативни. Ето негативния преди малко го казах. Аз даже наскоро ми се наложи да проуча темата, доколкото така разбрах, има едно момиченце, българче, което се води Kidfluencer. Нейните видеа са много, те по-скоро са обучителни, с такава цел се заснемат от родителя. Намирам го за хубаво до някъде. Но тук сега говоря за влиянието, което детето има към зрители. То по-скоро към деца. Но вече като влезем в самите дълбочините на това нещо и отново се върнем към финансовата част и до каква степен това дете всъщност ще има желание да продължава в един момент. Как ще се чута след години, когато примерно се види. Тук вече аз не знам. Аз по-скоро бих насърчила децата си да поизчакат малко. Благодаря ви много за това включване и успех. Неда Малчева, художник и инфлуенсър. А ние продължаваме разговора в студиото с Марин Агандеров. Колко са децата инфлуенсъри в България? Имате ли някакво наблюдение? Да, деца, които са наистина пред тинейджърска възраст, се броят на пръстите на двете ръце, буквално. Но такива, които са между 16 и 18, всъщност са доста голям брой. Искам само да отворя една скоба и да върна към разговора ви с госпожа Малчева. Рекламата в детските канали може да бъде два вида. Единият вид е монетизацията, която платформата YouTube дава възможност всеки един канал да има и всъщност тогава няма директно показване на продукт в детския канал. Всъщност това е по-голямата част от сделките, които се случват за детските канали и всъщност тази монетизация по никакъв начин не кара детето да манипулира аудиторията си по някакъв начин. Другия случай обаче? Директните сделки, да, са вече другия случай. Там наистина темата е доста по-чувствителна. Аз лично не бих позволил на моята дъщеря на този етап да промотира дадени продукти. Наистина мисля, че чисто от морално естество съществуват така проблеми в тази посока. Казахте, че вашата дъщеря има вече канал за разопаковане. Да, аз между другото в началото бях твърдо против, обаче... Защо? Защото съм съгласен, че в една такава малка детска възраст те наистина не осъзнават точно какво правят и може в даден момент наистина това да рефлектира върху тях.
тази публичност, която им се дава от толкова малки, просто наистина да им изиграе лоша шега. Малко парадоксално е управляващия партньор на агенция за инфлуенсъри в България да е против детето му да има просто тя беше видеоканал да бъде инфлуенсър. Беше твърде малка, беше все още на 5 години. В един момент обаче аз осъзнах, че не би следвало да спираме децата си да се развиват в посоката, в която те биха желали. Дали на нас ни харесва или не, в крайна сметка е един друг въпрос. Звучите ми малко като така високотехнологичните предприемачи в Силициевата долина в Съединените щати, някои от които стана ясно така последните години, че се забранили на децата си в така по-малка възраст достъп до телефони, до смартфони. Вижте, това е напълно естествено. Ние познаваме и тъмната страна на този бизнес и това мисля, че е така естествената причина да искаме да предпазим децата си от лошото в този бизнес. Както всеки един бизнес, тук има положителната страна, добрия пример, но има също така и негативните неща, които... Тъмната страна на този бизнес достига ли до децата инфлуенсъри, до тинейджерите инфлуенсъри и техните канали? Атрактивни ли са те за тъмната страна? По тъмната страна имам предвид точно влиянието на славата, която тя има върху даден човек. Дали бил той дете или възрастен, не е чак от такова голямо значение. Но колкото на по-крехка възраст и толкова по-трудно човек успява да се справи с това внимание, което получава. Как славата променя децата? Променя ги по недобър начин, според мен. Те започват да стават твърде, как да кажа, претенциозни, да имат твърде голямо самочувствие и самоувереност в своите сили, да мислят, че знаят всичко и могат да направят всичко, а пък това не е така. А атрактивни ли са децата и тинейджерите за тези рекламодатели, които, нека да ги наречем, са на ръба на закона по някакъв начин? Знаете, от хазарт до хранителни добавки, които са с много неясни качества. Искам само да кажа, че наистина големите, сериозни компании, те имат свой, нека да го наречем, морален кодекс. Ние работим с част от най-големите такива компании. Те категорично отказват да таргетират дори не само да използват деца инфлуенсъри, но дори да таргетират инфлуенсъри, които имат детска аудитория. Така че там нещата са много добре регулирани. Когато говорим за друг тип компании, които са, както казахте, на ръба, не мога да гарантирам за тях, наистина. Със сигурност това е как да кажа, аудитория, която е интересна за тях. Тенденциите при кидфлуенсърството в световен мащаб какви са? Защото ето, поговорихме с вас и вие споменахте за анбоксинга, разопаковането. Обаче какви други видеоканали се появяват? За какво? Госта ви Неда Малчева също спомена за един руски канал. Всъщност той адаптира съдържанието на всички езици. Те създават едно съдържание, което е много цветно, много интересно. Различни случки в детската градина, в училище, при различни социални събирания на деца и след това го адаптират за всеки един пазар, като единствено записват voice-over, който е на конкретния език. Това им позволява да монетизират наистина в много различни пазари и съответно да печелят страшно много пари от това нещо. Разбира се, има канали, които индийски, американски, които са насочени точно към обучителни видеа, и те, мисля, са наистина един добър пример за това как може кидфлуенсърството да бъде използвано по правилен начин. Това ще да ви попитам. Ниша ли е в България подобни видеоканали? Категорично. Деца помагат за обучението на други деца. Абсолютно. Както казах, кидфлуенсърите в страната са много малко на брой, така че един такъв добър пример би бил страхотно нещо, което да видим. Исках само да кажа още нещо, тъй като споменахме за закона в Илинойс. Всъщност Франция 2020 година прие подобен закон, който регулира децата инфлуенсъри. Всъщност Франция е страната от Европейския съюз, която е най-напред от гледна точка на законодателството, което да регулира инфлуенсър маркетинга като цяло, като тема, но и децата инфлуенсъри. И всъщност там отново се дава право на родителите да отворят сметка, в която половината от постъпленията, които те получават от реклама, да отиват в един фонд, който да се отключва на 18 годишна възраст за децата им. Благодаря ви много за това участие и успех. Ще следим темата и в бъдеще. Марина Гандеров, управляващ партньор в Talent Media България. Включихме преди малко и Неда Малчева, художник и инфлуенсър.